Много е добре преди въобще да тръгнете да снимате пастърва, особено балканска пастърва, е да темперирате ръката си. Темперирането не означава да я топнете и да хванете пастървата. Така не правите нищо. Задръжте поне 10-15 секунди ръката си в ледената вода. Може и повече, аз го правя около 30 секунди. След това вдигате рибата, правите 1-2 снимки, пак я оставяте във водата. Така може да направите няколко хубави снимки, без да уморите рибата. Има го и другото, което ако рибата се стресира прекалено много, може да умре от стрес. Случва ми се, хващам я, скача по земята, връщам я веднага и умира. От стрес, но такива случаи са редки. Темперирате ръката 30 секунди, след което хващате рибата. Пожелавам ви е така красива риба. Вдигате я, правите 1-2 снимки. Три, най-много 3, задържате я 5 секунди и я връщате. В никакъв случай не държите повече рибата отвън. Другите риби е абсолютно същото. Като снимате рибите, все едно представете си, докато снимате рибата, поемете си въздух, все едно сте без въздух. Колкото издържите вие без въздух, толкова тя може да издържи без водата, като това не важи за пастървата. Много е важно. Примерно щуката е доста по-издържлива, но пак не е хубаво да я държите много навън, особено сега като е топло, рибите умират доста по-бързо, отколкото обикновено. Което може да направите, ако искате да си направите хубава снимка, снимате рибата във водата, след това ако има някой с вас, той ви снима бързо, след това пак я връщате във водата. За хубавата снимка са необходими доста кадри, така че трябва да знаете как да снимате без да уморите рибата. Не си заслужава, нали, за една красива снимка да умре такъв красив екземпляр като този. Държите го в течението. Ето вижте. Просто уникална риба. Няма толкова красива риба. Имах шанса да ми удари точно преди да си тръгна. Наистина, ето това се казва късмет.